Господин Тодоров, председател на Общински съвет Карлово, госпожа Анастасия Чолакова, заместник председател на Общински съвет, господин Николай Иванов, кмет на община Карлово. За мен и моя екип на детска градина 1 юни е изключително удоволствие да ви поздравим на днешната сесия на Общински съвет. Дечицата от детска градина 1 юни са подготвили за вас един прекрасен коледен поздрав, който ще чуете след маличко. Аз ви пожелавам и през новата година да взимате мъдри и разумни решения, както и до сега. Да бъдете здрави, на ваш и вашето семейство пожелавам здраве, просперитет, весели и благословени празници. А сега... Сега ви подавам в прекрасното изпълнение на децата от група Златно сърце на детска градина 1 юни, град Карлово. Греят в мрака свещици надежда, шепнат устни молитва една.
уважаеми колеги, скъпи сватури! Всички в тази градина сте страхотни сватури, страхотни деца, още повече, че вашата градинка има и специално място в моето сърце. Моите деца също са били в тази градина, една от най-добрите в Карлово. Първо искам да ви благодаря за страхотни хора. А за вас съм сигурен в едно нещо. Че Дял Коледа със сигурност ще дойде във вашата градина, да. Защото много сте учили, много знаете и вашите госпожи ми казаха, че много сте слушали. Така ли? Да! Пожелавам ви да сте здрави на първо място. Още повече да слушате госпожите, да слушате вашите родители и също така вече, аз съм сигурен, почвате и да учите, да се готвите за първи клас. Колеги, благодаря ви, пожелавам ви една много здрава година. Обикновено към колеги се обръщам една спокойна година. Спокойна, да няма COVID, да няма така неприятни изненади от Министерството на COVID неща. Госпожа Христова, и на вас също много ви благодаря. И сега се обръщам към колегите, надявам се, че този поздрав така ни открехнал една малка ръкичка в сърцето, за да ние се взимаме още по-добри решения към доброто, към така наистина да решаваме проблемите на нашите съграждани. Отново ви благодаря и сега, понеже много слушате, в аванс няколко подаръка. Thank you.